защо и как решихте да сте част от това представление? First of all, I was invited here. Основната причина е, че бях поканена от Българската национална опера. Те се обърнаха към Израелската опера с молба да предложат израелски изпълнител, който да вземе участие в Набуко, една така специална еврейска пиеса. И за мен, разбира се, огромно удоволствие да съм тук в този прекрасен град, навън, на открито, да имаме изпълнение пред тази прекрасна българска публика. И за мен винаги удоволствие да мога да изпълнявам тази роля на Фенена в операта на Буко. Тази жена, на която сменя религията си, става юдейка. За мен това е много важно като израелка и като еврейка. И не на последно място, разбира се, смятам за особена привилегия и шанс да работя с тези прекрасни колеги, които са поканени да участват, и с чудесния режисьор, какъвто е господин Карталов. Мои преводаватели бяха Тамар Зух, Рахум и Мир Азухай. Имам много учители и в Европа, и в Съединените щати. Сред тях са много големи пианисти, диригенти, и съвсем скоро ми предстои да работя заедно с Мирела Франи, of course. Аз съм омъжена, нямам деца. Само за 3 дни бях в Израел. Прибрах се след едномесечен престой в Италия. И да, мога да кажа, че първо през цялото време, при всяко изпълнение, ние изпълнителите сме като на изпит. И второ, не можеш винаги да бъдеш със семейството си, така че част от трудностите са свързани с тази самота, която ни се налага, и по-самотен живот, който ни се налага да водим извън дома. Но в същото време професията е много зареждаща. Искам да споделя, чудесно се работи с режисьора Карталов. Работила съм с много добри режисьори, но съм силно впечатлена от неговото вълнуващо участие и причастност, от неговата концепция, как точно да бъде изпълнена ролята и как най-добре да се предаде внушението, което той би желал да предаде. Смятам, че човек е професионалист с изключителен и професионализъм, и опит. И за мен е огромно удоволствие да съм тук. Вие сега може да снимате и част от декора и да видите изобщо какво мащабно произведение предстои да се види утре вечер. Впечатлена съм от господин Карталов като лично. За мен той е един много силен човек, с много голяма възможност в малко думи да отправи посланието, да направи заданието ясно и разбираемо за актьора. А и виждате самата постановка. Заобиколени сме от 10-те Божи заповеди, и те са всъщност на фона на част от християнска църква. И изобщо целият начин, по който е направена постановката, аз съм изключително впечатлена и заинтригувана, и смятам, че е невероятно. Very nice man and very powerful.